лятна резидба на млади ябълкови дървета. Кога се прави лятна резидба на млади ябълкови дървета? Лятна резидба на млади ябълкови дървета се прави в случай, че растежът на дърветата е силен, т.е. в короната на дърветата доминират лакомците и силните дървесни клончета. При дърветата са слаб и умерен растеж, може да не се прилага лятна резидба, защото това ще забави формирането им. Възможно е само примахването на единични, по-силни литорасти, които пречат за формирането на дърветата. Цели на лятната резидба. Лятната резидба при младите, силно растящи ябълкови дървета има следните основни цели. Намаляване растежните прояви на дърветата, бързото им встъпване в плододаване и създаване на равновесие между растежа и плододаването. Практически примери за лятна резидба. Градината е създадена с овощен посадъчен материал с предивременни клонки. Дърветата са втора вегетация и се формират по системата стройновретено. Резидбата е проведена през месец август. Сортовете, върху които е извършвана лятната резидба, са Флорина и Голден Би, присадени върху подложка М9. Резидба на водача на дърветата. В случай, че водачът е със слаб или умерен растеж, той не се примахва, а се отстраняват неговите конкуренти. Това се прави с цел засилване на растежните прояви на водача. Ако водачът е със силен растеж, се примахва. За водач се оставя неговият конкурент. Тази практика намалява растежната сила на дървото във върхната му част. Резидба на централната ост на дървото. Примахват се всички лакомци и дървесни клончета. Оставят се тези от тях, които са с умерен растеж и широк ъгъл на отклонение спрямо вертикалата. Най-благоприятният наклон на клончетата и клоните е от 0 до 45 градуса. Този наклон благоприятства растежните и репродуктивните им прояви. Ако има клон или клони с дебелина близка до тази на централната ост на дървото, те се примахват. Тази практика е задължителна, защото тяхното оставяне ще повлияе негативно върху растежните прояви на водача и оставената дървесина с широк ъгъл на растеж. Резидба на рамената на дървото. Оставят се 3-4 постоянни рамена. Примахват се клони, които са с дебелина близка до централната ост на дървото. В случай, че се остави такова рамо, централната ост на дървото изтънява над него. Също така, другите рамена ще изостанат в растежа си, което ще наруши конусовидната форма на дървото. Ако има рамена, израсли едно над друго, се премахва едното. Отстраняват се и рамена с остър ъгъл на растеж. По рамената се премахват всички лакомци и дървесни клончета с остър ъгъл на растеж. Може да се извърши и съкръщаване на рамената, в случай, че се преплитат с рамената на съседните дървета. Завършена резидба на дърво. Теоретични познания. След като вече сте установили правилата на лятната резидба, е желателно вашите знания да се допълнят с теоретични познания. Те ще са ви от полза при прилагането на лятната резидба при други сортове и градини, както и при определяне на причините, стимулиращи растежа. Причини, стимулиращи растежа на дърветата. Основните причини, които стимулират растежа на младите дървета, са няколко. Като най-голямо влияние има извършването на неправилна резидба. Резидба, която не е съобразена с избраната система на формиране. Други причини са прилагането на високи торови норми, използването на сортоподложкови комбинации, индуциращи силен растеж,
неподходящи разстояния на засаждане, както и създаването на градини на плодородни почви. Посочените по-горе фактори, съчетани с подходящи климатични условия за отглеждането на ябълката и използването на качествено овощен посадъчен материал, благоприятстват растежните прояви на дърветата. Физиологични различия между зимната и лятната резидба. Физиологичното въздействие на зимната и лятната резидба върху вегетативните и репродуктивните прояви на ябълковите дървета е различно. Зимната резидба стимулира растежа и спомага за бързото изграждане на короната, а лятната резидба редуцира растежните прояви на дърветата. Това се дължи на факта, че при лятната резидба се намалява асимилационната дейност на дървото, респективно количеството произведени асимилати, поради примахването на леторасти с листа. В края на лятото и през есента произведените асимилати от листата се складират в корените и дебелите надземни части. По време на зимния покой, при дърветата с проведена лятна резидба, количеството хранителни вещества е по-малко от това на дърветата без лятна резидба. По-слабата запасеност през зимата с резервни асимилати води и до по-малкото им количествено участие в началния пролетен растеж. В най-ранната фаза от развитието, растежът на литорастите зависи в по-голяма степен от резервните, отколкото от новоизработените асимилати. Това рефлектира в редуциране на растежните прояви на дърветата в предстоящата вегетация.